Оценката ви за дейността на театъра през миналата година? Оценката ми е такава, каквато трябва да бъде. Изпълнихме си задълженията. Това, което бяхме си начертали, като постановки, като брой зрители, като приходи от билети, от наеми и други дейности на театъра, го изпълнихме. Приблизително се движиме около 20 000 зрители, около 468 000 лева беше бюджета на театъра за предната година, за 2013. Сега сме запълнували 24 000 зрители, което е значително повече. Надяваме се да го изпълним. Това, което е за миналата година, радваме се на успеха на публиката, на продажби на билети на каса, билетния център, онлайн продажба на билети, което стига около 3000 човека на година, което е много за нашия град. Добре работим с агенцията и продължаваме да работим добре. Някъде около 30% от представленията се продават онлайн, което е добър успех за театъра. Интернет страница направихме, младежка студия изградихме, премиерата ще бъде тая година, някъде април месец също. За тая година ни предстоят още 3 премиери. Едната я видяхте долу, тя се репетира в момента в камерна зала, но ще бъде в голяма зала. Премиерата е за празника, международния празник на театъра, за 27 март. Следващата премиера, която е за честването на театъра, 85 години прави театъра и ще го честваме естествено с постановка на Йовкова пиеса. Това ще бъде Албена, режисьора е Пламен Панев. Премиерата е запланувана да бъде на 3 юни. Честването на премиерата ще излезе края на май, най-вероятно. В общи линии това е. Искаме да попълним театъра с млади лица. 3 нови актьори сме запланували. Един е назначен, Владко, и едно момиченце, което ще играе Албена. Тя живее в Лондон, завършила е психология и актьорска школа в Лондон. Момчето е завършило куклено актьорско майсторство, другия колега, и специализирало е драматичен театър в Москва. Как ги привлякохте? По тяхно желание. Никога не задължаваме, интересът към театъра е добър. Смятаме трупата да стане някъде около 16 човека, за да може да покрива средностатистически така всички пиеси, които имаме намерение. Обърнали сме се главно към български автори. Знаете репертуара на театъра. Тук играем и Хайтов, Стефан Цанев, Христо Бойчев, Йовков. Към класиците и към съвременната българска драматургия. И смятам, че успяваме. Искаме да правим качествена драматургия. Много качествена. Както и на Пламен Панев за първи път в България Свидетелите, което беше в края на миналата година постановка. Привличаме и гастрольори. Николай Орлов е чест наш гост, знаете. Неговото представление, това е представление на театър, естествено. Лалугера има над 130 представления за 2 сезона и продължава да има интерес към него и продължаваме да го играем. Общо взето е това. Направихме в края на 2013 едно национално турне, Благоевград, София и Стара Загора, което мина с много добър успех. Играхме Спирка последна на Христо Бойчев пред комисия в Театъра на армията за аскери. Общо взето е това. Имаме международни награди. Лалугера обиколи Европа, стигна до Сидней. Миналата година гостува в Сидней. За първи път български театър, българска постановка се игра в Сидней за българите. С много добър успех. Има 3 международни награди в Шумен, в Македония. Мина през Германия, Австрия, Белгия. На фестивала на българската култура в Брюксел играхме. Въобще театърът се развива добре, влезе в националния културен афиш. Това беше една свръхзадача, която си поставих
преди 4 години, като станах директор, не само за Добрич, театъра да стане легитимен за цяла България, за културния афиш. Гостуваме се, разменяме с театрите. Инвазията на театри в Добрич е много голяма, 2 зали още се използват, но конкуренцията винаги е за добро. Общо взето в тая насока се движи театъра. Най-важно е сега да обновим състава, т.е. да го попълним състава, да стане около 16 човека. Затова обаче театрите имат лимит, финансов лимит, всеки месец, нали, и всяко 3 месеца ще се коригира този лимит. Ще искаме с преобразуването ни в драматичен театър, едно увеличение на този лимит, за да може да попълним състава. Нека да кажем кога ще бъде преобразуван. Преобразуването е само проект в момента. Стои в сайта на Министерството на културата, проекта за решение. Излязъл е на 26-ти заседанието на Министерски съвет, ако го вкарат, а това може само министър на културата да го направи, ако го вкарат, ще бъде факт при обнародването. Надявам се, че това ще стане скоро. Ако мине съгласователния режим, вероятно на 26-ти, но не мога да кажа, никой не ме е уведомявал. Положителното е, че няма да издържаме Силистър сградата и състава. Той има технически състав. Ние точно го проболедувахме този период за близо 3 години. Съм платил над 200 хиляди лева, не съм направил точно сметка, но те са ми скъпи. Много са ми скъпи. В този смисъл, че ги издържам. А те не могат да правят продукция. Там има технически състав. Платих делата на предния директор, които всичките беше ги загубил. Успях да... Заради уволнение? Не заради уволнение. При преобразуването аз заварих 22 човека, сега са 7 човека в театъра, технически персонал. Необходимият, за да поддържат сградата. Сградата така и така кмета не ми я прехвърли. И общо взето така стоят нещата. Силистър си заслужава театъра, нека го има, аз съм за. Ще му освободи от един разход. Лимитите в театъра, по делегиране закона за делегиране бюджет, си го изпълняваме сами. Те ми спускат един лимит, но аз трябва да го покрия с бройка зрители и с приходи. Така че вярвам, че няма да имам пречки при добро разбиране от Министерството на културата. Но така, предстои конкурс в театъра. Това не ни плаши. Който и да е директор, ще получи едно добро наследство. За тези 4 години сме направили ремонти за около 700 хиляди лева. И в момента тече ремонт? В момента тече ремонт. Санитарните възли на голяма зала, гримьорните. Дооборудвахме музикалното озвучаване в театъра. Тая година само съм вложил 100 хиляди лева, а предните години бяха по-напрегнати. Завари го без осветление, без озвучаване. Сега вече всичко е в така добра кондиция за България. А камера зала е, така, мога да кажа, това, което съм пътувал в чужбина последно време, нали, че е на европейско ниво залата. Само тя струва с частичното покритие горе на покрива някъде към 300 хиляди лева. Над 120 хиляди лева съм дал за озвучаване. Общо взето ремонтите работи. Да. Така че театър е огромен, надхвърля възможностите на града да го издържа. Държавата в лицето на Министерството на културата няма пари за капиталови разходи. Единствено остава европейските програми. За тая цел, още първата година, началото на втората година на моето управление, направихме план. Той струва 54 хиляди лева, които ги платих от собствени приходи. За цяла реконструкция на театъра по енергийна ефективност и реконструкция, основен ремонт на театъра. Той от 1981 година, 33 години, нищо не беше правено в театъра.
Завари го с 16 прожектора. Светиха на голяма зала. Камерна зала беше в окаяно състояние. Сега е климатизирана, направена, публиката влиза с удоволствие, за това и се интересува. За голямо съжаление не може да изпълним отоплението на голямата зала. Тя не е в нашите възможности, защото по проект струва около 1 200 000 лева с ДДС. Ще кандидатстваме в следващия период, ако съм аз директор, ще кандидатстваме по европейските програми, за да ще търсим такава програма, за да извършим пълната реконструкция, модернизация и основен ремонт на театъра. Вече сме направили големи разходи и ще продължаваме да правим такива разходи. Те са необходими. Актьорите трябва да работят в нормална среда, да бъде топло, да бъде уютно, да бъде съответстващо на труда им условия. И смятам, първо реконструирахме големите гримьорни, общите гримьорни, които са в перфектно състояние. В санитарните възли сме въвели топла вода, всички изисквания, които трябва да съществуват в един театър. После, не на последно място, театъра го въведохме в редовна експлоатация, защото той беше затворен за масови посещения. И ставаше само с обаждане в пожарната и идваше екип по време на представленията. Иначе беше затворен. От 2 години и половина театър е отворен за посещение. Отговаря на всички условия. С изключение на голяма зала, която не може да ползваме в студените дни, защото температурите трябва да бъдат над 18 градуса за масови посещения. Изградихме един билетен център, който е модерен център. За жалост, Министерството се отказаха от системата, електронната система за продажба на билети, която отчиташе в Министерството. Трябваше да отчита всички резултати на момента. Там направихме разходи около над 3000 лева, но така. Иначе билетният център се изпълнява длъжността, предназначението, искам да кажа. Общо взето това е, което сме направили за един период от 4 години. И продължаваме да инвестираме, но едва ли ще можем в такива темпове да инвестираме, защото миналата година увеличих заплатите на целия състав с 27%. Това е в една от най-тежките кризи. Успях да увелича заплатите, освен инвестициите над 100 000 лева, с 27%, защото бяха много мизерни. Те бяха по 400 лева, сега са някъде към 530 лева. И те трябва да продължават да се увеличават. Общо взето това е. За още една премиера споменахте в предварителния разговор, съвместно с Алексия. С балета Алексия ще направим премиера на 16 април. Е датата, предполагаемата дата. Каним ви всички. Това ще бъде една балетна, театрално-балетна постановка, детска, Царя Лъв. Това е дипломна работа на ръководителя на балета Алексия и съвместно с театъра. Другото е честване на годишната на ансамбъл Добруджа от октомври месец. И така тая година и един фестивал ще правим с Руската фундация. Не знам да намеря другата, извинявайте се, не мога да се сетя. Приятели на България. Приятели на България, която ще бъде юни месец, някъде към 17 юни. Той се провежда на Албена всяка година, но тая година театралната част на фестивала ще премине в камерна зала на нашия театър. Той ще бъде около седмица, може би, зависимо от заявките. Ние сме партньор на фундацията и смятам, че така ще представлява интерес за града.